Първо, честит празник на всички българи, свързани с авиацията и на хората с сини пагони. От самото начало на своето възникване, през цялата славна история, българските военновъздушни сили винаги са били носител на гордостта и идеалите на нацията. Те са били символ на непреклонния дух на българина, на вечния негов стремеж към съвършенство и свобода. Затова пожелавам на всички много здраве, много енергия, много сили да се справят с предизвикателствата по пътя на тяхната високоблагородна мисия. Модернизацията на българските военновъздушни сили и изобщо на въоръжените сили не е еднократен политически акт. Той не се изчерпва с покупката на техника и въоръжение. Това е сложен, многофатен процес. Той изисква изключително компетентно ръководство и аз очаквам правителството да осъзнае с какво всъщност се е заело и да изпълнява всички необходими действия, от които зависи една успешна модернизация.